Макар че не може да се сравни с легендарното парижко авеню Шанзелизе, столичния булевард Витоша конкурира с високи цени. Но не само на продуктите си, а и на наймите на търговските обекти. Освен предимството на местоположението, наемателите държат на голямата витрина, търговската площ и на това дали магазина се намира на ъгъл. Оказва се, че за клиентите има значение дори едно единствено стъпало и това отличава човекопотока в двата типа магазини. Цената на наймите варира между 60-80 евро за квадратен метър. Така желания магазин на лъскавата улица може да ви струва дори 2000 евро на месец. Дори марките, които са позиционирани в моловете, наблюдаваме такава тенденция, желая да имат и магазини да бъдат представени на най-търговските улици в София. Високите цени имат още едно обяснение. Обикновено наемодателите на един обект не е едно лице, а са няколко лица. Естествено, желанието на тия 5, 6 или 7 лица да получат достоен дял. Заради глобалната рецесия, наймите в най-скъпите райони по света се свиват. Най-високите найми на планетата продължават да са на емблематичното 5-то авеню в Манхатън. Повече от 13 000 евро за квадратен метър на година.